Продължаваме с среща номер 10. Предстои матч с международно участие, който ще се проведе по правилата на К1 в категория до 84 кг. Продължителност на двубоя 3 рунда по 3 минути. Аплодисменти за боеца в синия ъгъл Димитро Кавлюк! They're gonna fuck shit up. Bravo! They gonna take your face off! Spirit of a lion describes my soul. Get rid of desire, then my fire grows. Wishing love will riot inside my lobe. And my tripping is the highest when I fight my foes. Bit by my head and with this shoot. I think it's your ass kick. My technique is so sick. I'm about to make my head quick. All in my soul. You wanna be in the top. Аплодисменти за състезателя от червения ъгъл Бранко Бабаче! Представител на Република Молдова, боец 2 победи и 2 загуби на професионалния ринг. Моля, приветствайте Димитро Кавлиу! Негов опонент в червения ъгъл е представител на София с богат опит на професионалния ринг. Боец с 13 победи в К1 и 15 в професионалния ММА. Моля, приветствайте Бранко Бабаче! Референт в боя Руско Турманов Роко. Един матч, който може да бъде и двубоя на гала черта. Двама супер атрактивни войни. 34-годишния Бранко Бабачев е известен с зрелищния си стил. Идва от бокса. Доста късничко стартира с бойните спортове. Чак на 23, но бързо се разви като един от най-атрактивните файтери. Обича да борави с локиковете, Бранко и като цяло въобще с краката. Какво начало само на срещата? Размениха си 15 удара за броени секунди. Атака с коляно сега за Бранко. Веднага в типичен си стил тръгва напред Бранко Бабачев. Дай, брат! Дай, уче, дай! Комбинация 1-2, след това и кик в тялото. Потърси апърката Бранко Бабачев. Излиза от ъгъла. Съперникът му не се почувства комфортно. Получава обаче още един ляв прав. Жесток лоу кик на Домитро Кавлюк. Веднага Бранко Бабачев връща ляво круше. Интересно поведение на Кавлюк от самото начало на срещата. Сякаш се опитва да докаже на Бранко, че може да понесе ударите му. Колко дълго още ще може да продължи обаче тази тактика. Ляв прав в лицето на Бранко Бабачев, който продължава с атаката си. Размяна на леви крушета. Не отстъпва Дмитро Кавлюк. Успява да отвърне на атаките, но леко предимство за Бранко Бабачев за сега.
дясно куше в главата на Лобачев, след това той спря левия прав, който връхлитеше върху него. Така на Калвюк и този път използва лоукика. Опитва се по-разнообразно да играе Калвюк, но получава серия от удари в лицето си, което се зачерви вече доста. Размяна в десни кошета, коляно забива Домитро Калвюк в тялото на Бранко Лобачев, кикът отиде в лакътя. Добре работи с добро движение на главата на Бранко Бабачев. Избегна и двата опита да бъде посрещнат с удари. И сега добра комбинация. Покачваща се по тялото, от тялото към главата. Загуби баланс Бранко Бабачев. Тръгна за 10 странични кики. Точно в този момент Домитро Калвюк на цели опорния крак. Добра комбинация. Посреща добре атаките на съперника си Бранко Бабачев, откривайки си достатъчно място за контрадействие. Много хубав апъркът на Бранко Бабачев, първо веднага дясно круше. Нишко долу атаки на Бранко Бабачев, след това дясното круше пропуска. За червена е вече лявата скула на Домитро Калвюк. Тежко дясно круше в главата на Бранко Бабачев. И спадна ми се струва да гумата. Стата на българския боец. Случва се. Дишай. Голямо усилие влага Бранко обаче в тези първи 3 минутки и определено доминира в матча. Срещата продължава. Сериозно е опули очите си и Калвюк, опитвайки се да забележи абсолютно всичко, което предлага на вниманието му Бранко Бабачев. Удар в челото на Бабачев. Добро попадение за Калвюк. И край на рунд. Край на първия рунд. Бранко Бабачев призна, че рано е бил включен в програмата. Бил е изкарал коронавирус. След това отишъл да тренира на Белмекен, но му причерняваше. Нямаше въздух и енергия и дори се чудил дали да играе, но вече е напълно готов. Реално около месец имаше, след като оздравя напълно. И сега казва, че е напълнил догоре горивото и на ринга ще покаже какво може. Тренираш с начинаете по бокс. Негов наставник Горне Бълмекен беше кубинският специалист. Жуела Рате. Не беше кой знае колко впечатляващ първия рунд за Дмитрий Калвюк. Ще трябва да още повече да се потруди той, ако иска да стигне до победата в срещата. Още повече в съчетание с агресивния Бранко Бабачев, който не спира да върви срещу него. Това прави задачките му още по-трудно за изпълнение. Време за втория рунд. 21-годишният молдовец за сега издържа на натиска. 3 седмици имаше да се подготви Домитро Калвюк за този матч. Опита отново далеч тази комбинация да вкара Бранко Бабачев, което даде възможност на съперника му да контратакува. Добро попадение с дясната ръка, още едно такова. О, какъв десен лоукик. Връща веднага Бранко Бабачев лоукика. Личи си, че е поработил на играта в стойка Бранко Бабачев. Може да се каже, че сериозно е надградил, още повече след такова продължително отсъствие от ринга. Не лош тренинг кик срещу лоукик. Комбинация от удари за Калвюк завършила с ляво круше в главата. Още един ляв прав. Още една комбинация от удари в главата на Бранко Бабачев. Вкара цялата възможна сила в десния лоукик Бранко. Страничен кик беше хванат. Хакик отида в ръкавицата. Извини се на съперника си за това, че при комбинациите имаше контакт, лек контакт, може би под пояса, но нищо кой знае колко значително. Забележката е към Домитро Калвюк да внимава със своите атаки. Притисната отново към въгъла, Дмитрий Калвюк успява да се измъкне, но пак е опрял на въжетата. Атака на Бранко Бабачев. Ясно круше на Калвюк. Пропуска Бранко Бабачев. Поредно що е на втория рунд. Фронт кик, след това и ляв хай кик. Тръгва в атака. Още един хай кик. Апъркът в главата на Дмитрий Калвюк. Беше вдигнен във въздуха Дмитрий Калвюк с този апъркът. А Бранко Бабачев добави още един апъркът.
зачистиха десните лоу кикове и виждате как изглежда левия крак точно в цепнатината на гащетата, където можете да видите левия крак на Дмитрий Калвюк. Сериозни щети вече за него. Прекрасно дясно куше страничен кик на Бранко Бабачев. Молдовец започва да се задъхва. Ляво куше забива Калвюк срещу страничен кик. Опит за хайкик, след това е кик в тялото. Още един напъркът. Много добре борави са пъркътите Бранко Бабачев. Кирил Синевирски, бившият световен шампион по муай-тай, иска от Бранко Бабачев да не спира с атаките, буквално да го пресира до последно. Добър прав, още един лоу-кик в наранения ляв крак на Дмитрий Калвюк. Трудно пристъпва Дано Търчило. А Дмитрий Калвюк, простете, ляво куше сега на Калвюк, мудовецът е в въжетата. Киковете на Бранко Бабачев са просто брутални. Виждате колко вече сериозно наранен е съперникът му. Няма търпение рунда да приключи. Той приключва с ляв прав в средата на лицето на Дмитрий Калвюк. Невероятна кондиция демонстрира Бранко Бабачев. Виждали сме го в две войни срещу Драго Йорданов. Наистина феноменални матчове, които остават завинаги в историята. Другата загуба на Бранко Бабачев е от Едуард Алексанян, срещу когото има и победа. Вече се поизчерпаха и неговите сили, въпреки че Дмитрий Калвюк изглежда много по-уморен и изтощен. Много по-наранен също, поне визуално. Като цяло това се дължи най-вече на киковете на Бранко Бабачев, които особено в края на този рунд бяха много високочастотно изпълнени. Дали Дмитро Калвюк ще успее да се опре на тази жестока агресия от страна на Бранко Бабачев? Беше на ръба в края на втората част, а сега екшенът се подновява за заключителния трети рунд. Не успяха да го изсушат до край, така че да, ще трябва да бъде попит Дмитрий Калвюк още малко преди началото на последния заключителен трети рунд. Поздрав между двамата. Разгадаха геймплана на съперника от ъгъла на Бранко Бабачев и указанията са на лице. Той отново тръгва в атака. Няма намерение да сменя тактиката. Какъв лоу-кик от вътрешната страна на десния крак на Калвюк. Бранко Бабачев се опитва да вкара в ъгъла Дмитро Калвюк. Десен в тялото, плюс ляв прав. Тясно круше в главата на Калвюк, който се опитва да отговори, но абсолютно неуспешно. Тук вече коляното, имаше контакт между неговото коляно и тялото на Бранко. Той въобще не го отразява и продължава с атаките си. Киковете разглобяват Дмитрий Калвюк, който е принуден да изплюе гумата. Едно на едно в това отношение. Веднъж падна гумата на Бранко Бабачев. Сега предпазителя на Дмитро Калвюк е аут, но само кратка пауза пред бурята, която отново ще се завихри в центъра на ринга. Очаквахме, искахме екшен от Бранко Бабачев и той дава всичко, дава максимум от възможностите си, за да не ни разочарова. И самия той обеща, че ще се постарая да нокаутира съперника. Вече това дали ще се случи, ще разберем. Още един боец, който се готви в академията, Антон Петров, показва също както Теодор Гаврилов, че е в наистина феноменална форма, което е индикация за следващите мачове, където ще видим Симеон Наковски и Антон Петров, още двама представители на този клуб. Ляво круше на Дмитро Калвюк. Този път може би беше малко под пояса кика, но нищо сериозно, срещата продължава. Ляв прав в целта, Бранко Бабачев търси десен в тялото. Има някакви претенции Дмитро Калвюк към рефера, но няма кой да го чуе. Добро попадение с дясната ръка за Калвюк, който продължава само да се отбранява. Не виждаме някакви по-настъпателни действия от него, тъй като Бранко Бабачев не спира да го атакува сега. Вдигна високо и коляното, което срещна левия лакът на Калвюк. Влизат тези десни крошета на Дмитро Калвюк. Левите направи също попадат в целта. Но Бранко Бабачев е известен с това, че не мисли много за защитата. Не е лошо дясно круше на българина. По-високи да са киковете, са указанията към Бранко Бабачев и да цели основно главата на съперника, не толкова тялото. Абсолютно категорично умишлено изплю гумата тук Дмитрий Калвюк.
И това мач ще бъде последна неофициална забележка, ако още веднъж ще изпъне нищо чудно да загуби точка от актива, но това няма да бъде значение, защото първите два рунда бяха за Бранко Бабачев. Ако Димитър Ковилк иска да спечели този мач, той трябва да търси нокаута. Опита се да тръгне сега в атака, въобще не му се получиха нещата. Ляв, прав, дясно круше, успява някак да вкара дясно круше, след това е кик в тялото. Вторичен кик, страховито попадение, след това ляв, прав, десен прав срещу лоу кик. Коляно в областта на корема на Бранко Бабачев, който се услушва за указанията от ъгъла. Указанията са да дигне горе високо крака, както бяха и преди малко. Жестоко дясно, след това е ляво круше в главата на Бранко Бабачев, а него все едно муха го е ухапала, продължава напред. Този матч може да бъде описан само с една дума и тя е война! Да търси атаката първи, да удре първи, но вече виждаме, че се поумори и самия Бранко Бабачев ще завърши с поздрав между двамата срещата. Ами в огромни части от двубоя, той беше наказателна акция за Бранко Бабачев срещу Дмитрий Калвюк. Той се опитваше единствено да се предпази, няма на какво да се сърди в случая да си ядоса, освен на самия себе си. Това е един от тези мачове, които феновете са готови да гледат на всяка една гала вечер на Макс Файт от 48-та до 148-та. Обеща зрелище Бранко Бабачев, обеща, че ще се завърне с гръм и трясък и така и се случи. Показа наистина нещо, което не бяхме виждали от него доста време, поради продължителното му отсъствие. Видяхме обаче, че то не му е повлияло по никакъв начин, след като той успя да се подготви по възможно на възможно най-високи обороти. Явно, че лагерът на Бел Макен и тренировките в академията Антон Петров дават много-много голям подем за Бранко Бабачев. Легендарна е неговата връжда с Деян Топалски, в която така и нямаше край. 5 години се канаха двамата един на друг. Време на съдийското решение. Съдия номер 1, 27-30, Бранко Бабачев. Съдия номер 2, 28-30, Бранко Бабачев. Съдия номер 3, 27-30, Бранко Бабачев. Победител, боец в червения лъв, Бранко Бабачев!